Здравейте, казвам се Роксана Шахънска и съм част от националния отбор на България, като вземам позицията вратар. Изстрел отдалеч и избита топка от страна на Шахънска. Още от мое ранно детство на стадиона в град Ловеч, в който живея близо до него, така имах интерес да наблюдавам футболистите на Литекс как тренират. Придобих някакъв интерес, започнах да се занимавам така доста по-често с тяхните тренировки, започнах да тренирам с тях и от ранна възраст на 14 години с отбора на НСА започнах да се развивам на много високо ниво, като стигнах до националния отбор през 17-19 годишни, за да стигна до тук с това, че зад гърба си имам изиграни доста мачове, както за националния отбор, така и шампионска лига с няколко отбора и шампиони на България. Кое те мотивира да продължиш да се занимаваш с футбол през всички тези години? По-скоро само единствено страстта и любовта към самата игра, защото, както повечето знаят, ние нямаме финансови облаги от това нещо, както е при мъжете. Това е единственото нещо, което след работа, след тежък ден ме е карало просто да отида на терена и да се отпусна психически и всякак, за да се чувствам по-добре. И наистина това е нещо, което го правя с много любов. Може ли да разкажеш твой любим спомен с националния отбор в момент, който ще остане завинаги с теб? Ами те не са никак малко. Има така доста забавни моменти, фрапантни, но може би от последния възход на самия отбор, мисля, че имаме една страхотна победа над Македония в Турция. И сега, макар и равенството на националния стадион 2-2, което беше толкова измъчено, но удовлетворението и на славата след този матч просто беше нещо невероятно. Може ли да споделиш нещо за себе си извън футбола? Честно казано, нямам много свободно време, тъй като работя, старая се да тренирам всеки ден, имам пътувания, но обичам да съм сред природа, обичам да съм сред моите приятели. Имам си домашен любимец Йорки, който винаги е с мене. Прибирам се вкъщи, радвам му се и така гледам да отделям повече внимание на хората около мен. А любимите занимания са ми примерно да язда коне. Обичам да карам колело, но това са моменти, които не ми остава много време, за съжаление. И за финал, какво би казала на момичетата, които тепърва навлизат в света на футбола? Добре дошли! Надявам се да има все повече момичета, които да се развиват в женския футбол, защото България има нужда от това нещо. Ние сме една малка държава, но вярвам, че имаме страхотни таланти. Както знаете, в последно време доста се нашумя за това, че мъжките отбори трябва да имат женски отбори. Надявам се нашите малки талантчета да се развиват, да имат това желанието, да се борят, да не се отказват, колкото и да им е трудно. Защото мисля, че в крайна сметка това след време, което ние правим, може те да го наследят и ние да се радваме след това на техните успехи и ние да ги гледаме така отстрани като фенове на това, което те са направили и постигнали.